Мислите, че знаете добре всички столици и че имате добри познания по география. Почакайте да видите, както казва Даниел Петканов, малкия ромски професор от град Кричим, който оставя хората без думи. При него се намира самия Даниел Петканов, но преди да ги включим, да видим видеоматериала. Всички столици ли знаеш? Аз ги знам всичките, той не ги знам, аз ги знам. Давай да чуя. Да. Питай. Добре. Канада. Отава. Америка. Вашингтон. Италия. Рим. Швейцария. Швейцария. Берн. Швеция, Стокхолм, Швейцария, Берн. Швеция. Стокхолм. Австрия. Виена. Значи другата държава. Румъния. Букурещ. Сърбия. Белград. Македония. Скопие. Гърция. Атина. Турция. Анкара. Армения. Ереван. Най-високия връх Еверест, 8848 метра, най-дългата река Нил, най-голямата площ на света Сахара, къде са Амера, Африка, най-големите езеро Виктория, най-дълбоките езеро Байкал, 7 континенти, Азия, Африка, Северна Америка, Южна Америка, Антарктида, Европа, Австралия, 9 планети, Меркурий, Венера, Земя, Марс, Юпитер, Сатурн, Уран, Нептун, Плутон. Да влезе директно в Big Brother, където да бъде изпитван. Там обича да ги изпитват за такива работи. Дани, покажи ни го на живо, то професор, че нямаме много време. Хубаво, като нямаме време да си сложа първо професорските очила и аз, за да не отстъпвам прекалено много от него. Ето, това е Иван. Иване, здравей, приятелю! Как си? Малкият Иван, който го намерихме на същото място, на което се е провел и този видеозапис, този видеоклип, в който той изрежда всички столици, които му биват зададени като въпрос. А това до него е не кой да е, а неговият брат Иван, който е на 14 години, нали така? Да. Браво, Ванка! Ти на колко си години, бе, приятелю? Митко е на 11, това е 5-ти клас, нали така? Да. Абе, откъде това влечение по географията, бе, човек? Футбол не те ли влече повече? Да. Добре, окей. Появиха се съмнения, че този разговор, запис, видео може да е нагласен. Ти може да не знаеш тези столици, които ти бяха зададени, затова аз съм извадил столиците на всички държави на планетата Земя. Ето тук са извадени и затова произволно ще започвам да те питам, а искам от теб да отговаряш, да видим дали няма някаква грешка. Почвам с малко по-леки така задачки за тебе. Европейски съюз, Европа, въобще. Айде, почваме с Беларус. Минск. Грузия. Билиси. Дания. Копенхаген. Исландия. Рейкявик. Литва. Вилнус. Молдова. Киншанев. Норвегия. Осло. Добре, ти ги знаеш, окей, да видим. На Азия знаеш ли ги столици на държавите? Да пробваме, добре, окей. Бангладеш. Дака. Позна. Виетнам. Ханой. Израел. Тел Авив. Индия. Делхи. Индонезия. Джакарта. Йемен. Сана. Не. Това не можеш да го знаеш. Дани! Как да? Дани! Чуваш ли ме, приятелю? Да. Абе, я кажи, Просто се впечатлява. обърни листата обратно. Обърни листата обратно. Да. Листата обратно. Не с лице, с гръб към тебе. Я кажи столицата на Сирия. Абе, не обръщай листата, бе, Дани. Ей, хитрец. На кое да кажа столицата? Ама не ги обръщи обратно. Не, това не е честно. Край. Не знаеш столицата на Сирия. Дамаск. Какво? Дамаск. Дани. Давай, питай го още. Няма какво да го питам. Какво ще го питам? Той те затапи. Той те направи за 2 стотинки. Попитай го нещо ти да видиш, че знае всички столици. Няма такъв човек. Ясно ми е, че уникален. знае всички столици. Приятелю, понеже ме чуваш... А ти мен ли питаш? Чакай, бе, свърши. Ти си изложи. Какво ти мен ли питаш? Сега не ми разигравай циркове, Дани. Я чакай малко да си усиля звука на телефона, че не те чувам. Я пак, да? Кажи, Само искам слушам да те. те питам, понеже не стана ясно момчето, Иван или Митко се казва, бе. 5 пъти му сбърка името. Митко, бе, приятелю, това е Митко. Митко! Малкият Митко. Митко, защо си ги научил така столиците, приятел? Защо? Защо си ги научил така столиците? Защо ги научи? Как? Какво те мотивира? Защо ги научи? Така. Ясно, бате, ясно. Благодаря ти много за това включване. Останете с програмата на Нова телевизия. Гледайте предаването в V-Box. Гледайте и господари на ефира веднага след нас. От мен приятна вечер.